Също дам на карточка. Аз не си нося моите. Ти ще ми напишеш там. И ще влезеш в сайта. Чувай, ние какво си говорим? Добър вечер на всички. Стихчето е посветено на рождения ден на кулите. Който е в кулите от преди 3 години, може да е чул един вариант на стихчето, но сега е вече по-старо и затова с пастунче. Казва се трета точка. Знаете, без да се хваля, моите всички стихчета ги помня на Езус. Ама има една шкурка, като крие много. Гроздо. Трета точка. Чуреда и живи здрави. Съдмините барабани. Господ, как ни е направи? Все единствени земята. Как да не сме интересни? Сайта влез и погледни. Кой псалмите прави песни, кой от песните псалми. Тъй животът ни е сгащил, че се влюбваме дори. Хич не искам да ви плаша, но на вас не предстои. Само моята е лесна към покойни предни. Ама да не се отплесна, че да кривна настрани. То бастунчето ме води. Ама знам ли го? Дърво. Няма GPS, народе. Не е творческо перо. Бастун. Но на идване сега, тук през една алея, прави точки по снега. И ми даде тъс идея, че от стихчета и прочи залагалки в Копарнас, в едно ваше многоточие, трета точка за вас. Аз ви благодаря.